Ние сме клуб Европейски клас наследство 2 към проект Успех. Започнахме своята работа на 3 февруари 2012 година с изработване на правила за работа на екипа и създаване на идеен проект за лого на клуба. Последствие, съвместно с учителите си по информатика и информационни технологии, направихме компютърен вариант на логото. Защо участваш в проект Успех? Защото историята за мен е нещо много специално и любимо. Така утвърждавам своите знания по дадения предмет и добивам нови. Защо участваш в проект Успех? Защото този проект ми дава възможност да науча интересни неща за историята и историята на България. Защо участваш в проект Успех? Защото искам да науча нови неща за нашия град, които не ги знаех до момента. Защо участваш в проект Успех? Участвам в проекта, защото искам да срещна нови хора и да науча повече за нашия град. Защо участваш в проект Успех? Участвам, защото искам да науча доста много неща за моя град. Защо участваш в проект Успех? Заради любовта си към историята и да науча повече за града си. Защо участваш в проект Успех? Защото никога до сега не съм участвала в подобен проект и реших, че ще е интересно и забавно да научим нещо ново за историята, да се запознаем с нови хора и да работим заедно в екип. Ние, учениците от проекта, се бяхме докоснали до книгата на Георги Велев, Българският народен календар, и с голям трепет, интерес и вълнение очаквахме срещата си с него. На срещата присъстваха гости от Пловдив, директора на историческия музей град Асеновград и работници на музея, както и учители от нашето училище. Бяхме и все още сме очаровани, защото се докоснахме до силата и устрема на тази личност, която е посветила 34 години от живота си на темата, която доказва неподозирани неща за нашите празници и обичаи. Хармония е единение с идеала, само че никой не обяснява кой е идеала. След като имаме вече идеал, тогава може да разберем има ли хармония с него или няма хармония. Иначе с кого ще се сравняваш? Къде е мярката? Смятам, че съм прав. В по-късен период се срещнахме с Иван Дуков, директор на историческия музей. Той с радост ни разказа за Велев, който е бил негов учител в бойните изкуства. С така физическо израстване се занимава и с наука. Всъщност това си го е правил паралелно, вероятно. Сега, доколкото знам, самата школа, която той е част от нея, не е само Асеновградска. На базата на всичко това ние създадохме очерци за Георги Велев. Такова писмено представяне правихме за първи път. Не успяхме да постигнем желания резултат с много любов и желание. Следващият етап от нашето развитие в исторически план беше срещата ни с Росица Морева, която е посветила 40 години на археологията и по-точно на проучване на Асеновата крепост. Тя ни разказа за различни етапи от проучването на крепостта през последните 4 десетилетия. Показа колко любов, усърдие, упоритост, всеотдайност са необходими за нейната работа. Представата си за тази невероятна жена обогатихме с интервюто с Иван Дуков, което направихме. В него той ни запозна със съвместната си работа с археолог Морева и сподели лични спомени. Каква беше първата ви находка, която открихте? Това вече не мога да кажа. Толкова години са минали. Вероятно на тази праисторическа могила сме откривали керамика. Там излезе една много хубава фигурка на Богинята майка. Тази, която не е първата, голямата. Една мъничка фигурка. Там излезаха и трябва да пипнеш, да го усетиш нещо. Понякога и по инстинкт датираш нещата, защото те са минали хиляди неща по ръцете ти и по очите. Морева преди 10 години някъде се запознахме. Или 2001 е било, или някъде около 2000-та. Трябваше да правя специализация тук за Асенова крепост и тя е човек, разбира се, който е проучвал крепостта. Трябваше да се срещна с нея.
С голям интерес и вълнение очаквахме занятието "Аз археологът", защото имахме невероятният шанс да стъпим на теренните проучвания и да се запознаем с отделни райони. С тях ни запозна господин Дуков. Там е бил оригиналният надпис, но тук те не са посегнали единствено на кръста, с който започва самия надпис, тъй като и дори да се смятат за гърци, те са си християни, разбира се. Сега, самия надпис гласи следното. В лято 6739 от сътворението на света се смята, нали? Което е 1231 година. Индиктион 4, т.е. четвъртата вече част на годината. Боговъздвижения, т.е. богопоставения цар Асен на българи и гърци, българом, гръком, тажи, прочим странам, т.е. така и на други страни или на други народи. Поставя Алекси Севаста, т.е. поставил Алекси, сега дали е Алекси Слав или някой друг Севаст. Севаст е титла, която е така за аристократ, който е подчинен на владетеля, но също така доста издигнат в обществото по това време. Значи поставил Алекси Севаста и изида се и града, т.е. и се построи града. Сега, практиката при средновековието е, че ако до тогава на това място не е имало нищо, някакъв град или крепост, би трябвало задължително отзад да се допълни изида се и града из основи. Тъй като това не е допълнено, ние знаем, че, и разбира се от археологическите находки разбираме, че преди това също е имало тук една крепост, солидна, която по-късно е била по някакви причини разрушена и тогава вече Иван Асен е решил не само да я възстанови, да укрепи, разбира се, и да направи една модерна за това време защитна дестинация, но и той е разширил и е превърнал средновековната крепост в един солиден средновековен град. Трябва да се отбележи, че самата Асенова крепост, в която се намираме днес, съвсем не е единствена в района. Тя е само част от една огромна фортификационна система, включва още две крепости в града, включва още една крепост малка, разбира се, тип Кале, в населения хълм Свети Димитър. Също така има следи от укрепителни съоръжения от източния край на реката и в близост е и крепостта Воден, където пък е резидирал великият доместик на империята Григорий Бакуряни, за който говорихме преди малко, че е създал Башовския манастир. Така че Асеновата крепост, вече особено през 13 век, става център на една доста мащабна такава система за защита, за фортификация на целия Беломорски проход, която се състои от няколко крепости и няколко други укрепени пункта и успява да се превърне в един вид, освен закрилник на местното население, в един вид страж по границата, дали ще е в български ръце или в византийски ръце, но е била много важна вече такава стратегическа дестинация. Отново създадохме очерци, но този път за Росица Морева. Това се оказа по-познато и приятно и с радост работихме заедно в екип. Срещнахме се и с Мина Христемова, уредник на Историческия музей. Тя ни запозна с две много интересни теми – Асеновград, град на различни етноси, и Асеновград, малкият Йерусалим.
Вдъхновихме се от тази среща и проучихме книгата Неелко Хазан. Кратка, илюстрована поселищна енциклопедия на еврейските общности в България и техните синагоги. Посетихме няколко храма, където се запознахме с различни легенди и поверия. Разговаряхме с свещениците и така обогатихме познанията си за малкия Йерусалим, нашият град. Дори издирахме стари снимки от храм Света Марина, който е бил разрушен и отново реставриран. Работата ни по проект Успех ни доставя удовлетворение, носи ни радост и знания, обогатява общата ни култура и ни среща с много различни хора. Участниците в проекта станахме по-близки, защото ни обединяваше една обща цел – успехът и радостта, че сме го постигнали сами, давайки цялата си сила и енергия, цялото си сърце и душа, всичките си сетива, за да сплотим колектива. И успяхме, защото сме творчески личности, лъчезарни деца и имахме страхотен ръководител. Аз съм Катерина Чованова и днес ще ви представя Ани Шенгова, ръководител на група Европейски клас наследство 2. Как бихте обобщили работата на учениците в проекта? Приятно е, че се включиха в този проект 13 ученика от 11 клас и тези ученици активно участваха през цялата година във всички занимания, което е хубаво и положително. Това, че те се лишиха от част от свободното си време и го посветиха на срещи с различни личности, посветиха го на запознаването с историята на собствения си град. Може би те ще кажат до каква степен това им е помогнало, до каква степен това им е харесало, но на мен не беше приятно да работя с тези млади хора. Другото, което е, че може би положихме основите на нещо, което ще продължи в следващите 2 години в училището. Младите хора да се запознават с интересните личности на града ни и с исторически обекти, които до голяма степен ги свързва с корените на своя град. Доволни ли сте от цялото представяне в проекта? Да, защото те проявиха не само инициатива в издирването на материали, те проявиха и творчество. Те показаха своите възможности и показаха един огромен интерес, което е постигнало целта. Какво ще пожелаете на участниците? Първо искам да им благодаря на всички, които се включиха. Мога да им пожелая предимно много здраве, една приятна лятна ваканция и живи и здрави да се видим следващата година. Кое те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в него? Впечатли ме историята за Асеновата крепост, която досега за мен беше неизвестна. Кое те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в проекта? Впечатли ме цялостната работа по проекта на цялата група, защото се научихме да работим в екип. Ще запомня срещите с Росица Морева и Ели Шопова. Чрез Росица Морева се доближих до детската си мечта да бъда археолог, а Ели Шопова е изключително лъчезарен човек, който би впечатлил всеки и ни показва много интересни неща за журналистиката, а това е, което искам да работя в бъдеще. Какво те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в него? Впечатли най-много, което ни закараха до Асеновата крепост и ни казаха много интересни неща, които до сега нямах възможност да ги знаят. Благодаря. Кое те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в проекта? Впечатлиха ме хората, с които се срещнахме. Много се зарадвах да чуя за тяхните истории и преживявания и мисля, че ще запомня тяхните лъчезарни усмивки. Кое те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в проекта? Най-много ме впечатли Георги Велев и Росица Морева, техният живот и техните постижения. Кое те впечатли най-много и защо? Впечатлиха ме хората, с които се запознахме и самите сбирки, на които съм била. Кое те впечатли най-много и с какво ще запомниш участието си в проекта? Най-много ме впечатлиха личностите, с които се срещнахме и най-вече Ели Шопова, от която научих много за журналистиката. Благодаря.
Този проект беше за нас едно невероятно преживяване, което няма да забравим.